служебни съобщения на майчин език. Това готино. Motherfucker. Това само Никито го е направил, сега се радва на... Ай, снимай, бе. Май няма да се оправим. Да, обаче сметка на това ще го качим в интернет, да го видят. Да бе, пиши, искам превод на това. Ако може в ефир. Красиви опции. Красиво е всичко. Айде да свалим и този филм. Харалд и Кумар, ман. Да мога да се окачил. Харалд и Кумар. Това е там новия компютър. Ай, тръгвай да го сваляш пък. Да му падне още рейтинга на този галфон. Аз ще му оставам компютъра включен денонощно да джига рейтинг. Мана по този. Другите теглят мана от тази. Какво не нещо става тук? Не може аз така да правя пък този рейтинг да не пада. Пък те от тази регистрация теглят колко човека станаха. Ти го сваля и после го качваме. Изчакай само, дай му пауза. Имаш ли пауза? Не може да нямаш. Моят телефон има, какво трябва да е? Има. Ауторън е и голям. Това ли е? Да, бе. Снимай, бе. Ама някой комбинат не мога да значат всеки символ буква, бе. 283%. Какво? Това са процеси, бе, маме, не може. Още ще продължиш пак. Това са процеси. Маме. Изкарало го. Тръгвай го, после пак потръгвай, човек. Няма да стане. Май няма стане, да. Пробвам последен вариант с връщане и това. Стига.